Да. Ти що си за зенторно? Не викам с за това. Ма ти защо си с тунинг зенторно? Няма никакъв туник, само цвета. Да, лъжец. Па да бе, не, виж Анка, ако искаш на четвърти Анко тунинго. Ама моля се, ти Човек, така ти ма настигаш без буст. Добре, дай. Ама наистина не е тунинго, бе, бате. Добре, дай, добре. Не, няма. Аз само цвета съм му такова. Ти снимаш ли, бе? Да, бе. Снимачка. Изпуснах чекпунт. С тъпият. Те 20. Това не знам дали сме го снимали. Това май не сме го снимали. Не мисля. Ние сме да не забравим да кажем, че нали, защото бяхме с хакове и решихме да си направим пак нова кариера. Ето доказателство. Да, и вече няма изобщо да използваме хакове, заклевам се, дори да не съм циганчи. Човек, знаеш колко вари играта в момента, с колко FPS? С 85. Аз не снимам на цял екран едините. Ба, 85 FPS, брат. Вече паднаха на 50 нещо. В принцип играта ми вървя с 200. В момента снимам с Фрапс. С Фрапс ли снимаш? Да, в момента просто не ми е до фейскам. Па може и без фейскам. На бандика. Да, ма не искам просто в момента. Фрапса не знам, ама на мен ми бъгва, да знаеш. Аре, ама еде, брат, с първия път. Мина ли го? Брат, аз то много засилено и как да го вземеш. Мина ли го? Не. Аз първия път го мина. Какво не мога да минавам редове, бат? Да. С той игра ми е но и знаеш, карането е по-такова. Превъртях се. И Крумф е тук в момента, дами и господа. Влиза през вратата. Кой? През вратата. Директно. Моя братовчет, който да играе с тебе. И аз минавам. Райда! Бреба, бе! Финиш лайн! Не! Как писка? Сега трябва да го чакам по-малко. С кой играш? Сайд. Аре, сайре, бубу. Финиширай. И дами и господа, сега ще играе Сташко на втория. Не, моля се. Буска. Сайде! Бай-бай. В момента играе братовчет ми. Сега. Ти разбра ли какво играе? Защото той те пуста веднага. Знаеш, че аз не съм по блъсканията. Нали знаеш? Аз съм. Ти си, ма, с него. Ти двамата си много тролващи. Вземи буста, деба. Вземи буста, деба. По един път ти знаеш за буста, ма. Мичика. Все пак, братчеди си ми, брат. Аз ще пиша Крумф играе GTA 5. Уау! Нещо невиждано. И двамата резекти. Падати са! И двамата резекти. Аз го взех. Де отиди този направо. Между другото, ако ми стрелнеш гумата, ще се спука. Ще пиша Крумф играе. IPS не играе GTA 5. Де? Сайде! Аз на този рейс, човек, мисля да направим малко почивка, ще обработвам този клип. Ти ако искаш такова, играй CS, аз ще върва да ям. Или ще играеш с братовчея ми. Аз не знам нищо, той трябва да ми обяснява. Айде. Че ще вляза малко, че имам да дигам един Добре, после ако искаш ще играй с братовчет ми. Не знам, аз не знам изобщо после ще играя. What the fuck? Той е по-силно някакво такова. С ето, нето не го за това. Ще почна на first person. Не така. Едната гума, няма да слушам да си писа. Едната гума на другата. Те ли? Едната гума на другата. Да. Той! Не, ти много неграмотно го взе.
Дай ти покажа. Много неграмотно. Неграмотно. Ма искам и аз. Еми ти не умееш, дай ти покажа. Аз нали целта да Е така, виж. Я. Я ученика. Той ученик. Учител. Но понякога ученика става по-добър от учителя. Не, вярно. Да, вярно. Ама Ама в нашия случай няма да стане. Ево, човечето. Попръжи за кудари надолу! Съм дал надолу! Дай, беше дал наляво. Да, после ми говори. Маце. И минах през нея. Сай да минава сега. Страхотна. Дай ти покажа. Дай да минава сега. Ей, преди се реко понимай. Зад нас. Тук нас е още една жена. Мъж. Добра игра на Това беше много мъж. добър Фики. О, Това беше мъж. ба, много си добър, бе. Кой е така, брат? О! То го мина! Кой го мина? Крадеца! Аз. Си се базика. Don't finish! Don't finish! Don't... Yes, finish! Не са да финиши, бе. Търси океана. Чакай, той е до теб. Мини го още един път, бе. А, финишира го след този. Не бе! Не, чакай. Какво? Не се чепа! Той финишира, аз да направя. Той ми каза. Чао. Той ми каза така да направя. Още едно реши, сайде.